Сега ще ви покажа картата на една страна, наречена Република България. 111 000 квадратни километра. Тези очертания, които виждате, всички познавате добре. Тези очертания на нашата мила родна татковина би трябвало да са нашата така наречена държавна граница. Държавната граница и нейното опазване са израз на нашия национален и държавен суверенитет. Казвам, би трябвало да са нашата държавна граница, защото всеки ден виждаме ясно как стотици хора преминават границата ни с Република Турция и ние ги гледаме на някакви камери, как ръкомахат някой да дойде да ги прибере. Не знам защо ги наричаме бежанци и кога разбираме, че са бежанци, а не нарушители на държавната граница. Не ме разбирайте погрешно. Аз харесвам сирийците, но не харесвам да сме разграден двор. Аз харесвам и обичам и братовчетите си в Филиповци, но имам ограда и като искам да им ида на гости, им чукам на вратата. Всъщност, кога така наречената гранична полиция разбира, че вижда на екранчетата сирийци бежанци, а не ислямисти-терористи? Може би ги различава по контурите. Може би фърля боб. И още по-страшническия въпрос. Дали сме в състояние и можем да заловим нарушители, ако те не ръкомахат на камерите, а искат да не видим, че искат да минат границата по така наречените кози, магарешки или не знам какви пътеки. Гледах сутрешния блок на битви преди няколко дни и там един човек от МВР, влиятелен, каза, че турската ни граница се пази от 50 човека. Дано да съм се объркал или аз да не съм чул правилно. 50 човека. И въобще това с камерите и с снимането на границата е нещо доста странно. Ние имаме ли граничари или имаме телевизионни оператори, каквито имаме тук в студиото? Гледам някакви хора, натискат някакви копченца, гледат едни екрани и се чудя колко от тия хора могат да минат упражнението преодоляване на гранична полоса, което сме минавали аз и Любомир Нейков като курсанти и войници в граничния батальон Драгоман. Колко от тях ще минат 16 км марш на скок с пълно бойно снаряжение? Защото на времето войниците от гранични войски можеха да го минат. И понеже в невероятния сайт на гранична полиция 10 пъти е споменато, че след промените границата се пази по германски модел, Deutschland, по някакви туинг програми. Не знам какво означава това, туинг програми, но искам да ви кажа, че да сравняваме нашата с германската гранична полиция е все едно да сравняваме Мишле с каракачанска овчарка. Едни от най-елитните антитерористични командоси в света, именно германските ГСГ-9, служат в немската гранична полиция. Съжалявам, но един граничар от България на Варшавския договор е 100 пъти по-елитен боец от един граничен полицай на България на НАТО. И затова не са виновни полицаите, а тези, които се определят като политически и държавен елит. Особено така нареченото бивше дясно политическо пространство. И ако на турската граница има поне камери, то какво има на сръбската? Или македонската граница? Айде гръцката и румънската да не ги броим, че са вътрешни европейски и ще станем жалки. Въобще защо не се спазва закон за МВР? Там пише черно на бяло, че гранична полиция трябва да пази границата, да връща нарушителите. Ама границата не е само КПП-та, пичове. Какво има на 5 км от КПП-то? А на 15 км? Какво има в гората? На Баира? Колко полицаи, колко километра пазят като патрули, като обходни патрули? По колко километра се падат на полицаи? По колко? Исторически граничната стража е създадена от държавника Стефан Самболов със закона за погранична стража от 22 декември 1887 година. От конни и пеши стражари. На всеки стражар се пада участък не по-дълъг от 6 км или по-къс от 2. Сега как е? Да не се окаже, че на границата сме имали повече стражари по времето на Стамболов. Говоря за границата като място, а не за щатове и офиси и секретарки.
Къде са ви заставите? Къде е кльона, демек оградата, която като се премине дава сигнал? Къде е граничната бразда? Въобще как откривате, че някой е минал границата? Къде са ви кучетата? Къде е готовността и числеността и подготовността на гранични войски, гранична полиция, да заловят не само единични нарушители, ами не дай Боже да отразят и агресия? Ще минат 15 човека с автомат и калашников и ще ни направят на Дармадан. Не ви ли се вярва? А за Сарафово вярваше ли ви се? Видяхте ли какво стана? Видяхте ли какво стана в Кения? 15 терористи с калашници и ръчни гранати какво направиха? Нали имаме ангажименти към НАТО? Как ги изпълняваме? Как ще влезем в почутия Шенген? Съжалявам, СОС България до сега да беше влязла 10 пъти. Между другото, къде е граничното разузнаване? Имаше и такова. Колко оперативни работници, разузнавачи или контраразузнавачи работят на границата? Кой разпитва влизащите у нас бежанци? Бегалци или както и да ги наречем? Вербуваме ли агенти сред тях? Аз се съмнявам, че ние имаме физическия и интелектуален ресурс да разпитваме 100 човека на арабски език всеки ден. Въобще имам чувството, че говорим за държава, държавна граница и суверенитет само в минало време. Сега ще ви покажа какво е останало от нашата граница. Чакай да не обърнем държавата. Така би трябвало да е. Ето това е останало от нашата граница. Точките на КПП-тата. Това не е държава, не прилича дори на територия, а на набор от точки, като хаотично брауново движение. Такава територия лесно може да бъде смачкана. Точка.